комикс поредицата на Туве Янсон, Мумините. Всъщност може да се каже, че е продължение на света на мумин-тролите, който Туве Янсон изгражда в нейните детски книжки. Но комиксите са писани специално за вестник Evening News по времето на Втората световна война. Преди 70 години Туве Янсон ги е създавала и то доста интензивно тогава, но те са супер актуални и в днешно време. В тях няма агресия, това, което може би у нас в България така доста комикса може би се възприема като нещо, което пренася някаква агресия в някакви ситуации. Няма супергерои, да просто е продължение на светът от мумин-тролите, което вече споменах преди малко. Комиксите са черно-бели, защото са правени за вестник, но това не ги прави по-слаби или по-малко вдъхновяващи от един цветен комикс, защото самата авторка, тя естествено ги илюстрира, успява с много малки детайли да изпълни формата бялата книжка и с отделните кутийки, така да ги запълни, че човек не усеща, че разглежда черно-бял комикс. Те са достатъчно изпълнени със съдържание. Според вас, за кого е най-подходяща тази поредица Мумините? Тя е подходяща както за дечица, така и за възрастни. Книжките са много философски. Те са писани за възрастни, но съдържат много, не смея да кажа морал, защото морал е различен за различните хора, но са много човечни историите и много правдоподобни. Няма изкривяване, да се търси винаги идеалния персонаж. Няма лоши, всеки е такъв какъвто е. И човек може да научи много неща, да се сблъска, дори да се припознае от един от героите, които са много в комиксите. Възрастовия диапазон, ако мога така да се изразя, могат комиксите да се разглеждат от малки и от големи. Да кажем, от 3 годишни деца до 40 годишни няма граница всъщност за възрастта. Какъв интерес отчитате вече към поредицата? Аз предполагам, че интересът е голям. Това получавам като обратна връзка от различните книжарници, но тъй като това е първите заглавия, което ние издаваме, издателството е много младо, така да кажа, съществува от септември. Нямаме много опит и не мога да преценя дали интересът е огромен или малък, но мога да разчитам на обратната връзка от хората, които разпространяват книгите. Освен вече излязлите 2 заглавия, колко още да очакваме? Подготвяме още 2 заглавия, които ще излязат съвсем скоро и се надяваме, което зависи също и от интереса на хората, че ще продължим да издаваме поредицата. Има много заглавия, които всичките са прекрасни. А какво друго ще даде издателство Пурко на книжния пазар? Много желаем да издаваме комикси, които са насочени към дечица, които почват да четат, защото комиксът е много удобен инструмент, точно за да преодолее дечицата страха от четенето самостоятелно.